Едно! Добре, че не разбрахте инструкциите, ево. Хайде, скачай, дай! Събота излизам, брати, 10 кита носа. Чудя се хода ли да си води или да се... Слиша, моля! Да я чека, аз се питам, тя ми вика, иска би си глади радика в ритма. Пане, аз свободна върсен, тя ми вика, пасики. Слича се направи на животно, пада руки. Стана тя се 5 минути, аз си вика, май вкъщи. Тя ми вика, не иска, изведнъж ще седа. Викам, какво ти стана, куко, аз да чепя ти ми бегаш, още като те направих, знаеш, ще свеше. Аз съм манекенка, тя ми вика, дай една стотачка, искаш ли да те... В стотачка яко мачка, с този тъпо бе пристигна някаква дена ви похрана. И ми ще да два шавара, вика гай. Аз обаче взех с мене, хай, едно, хай, газ, Събота излизам, да се мацка в ръката, снимаш нея чека. Защото Събота излизам, да се мацка в ръката, снимаш нея чека. Защото Събота излизам, хай, ще я чека бон, защото Събота излизам, да се мацка в ръката, сгома ще я чека бон, защото Събота излиза и ме гони отивам да намеря нещо ефтино, стотец игра. Слизам аз в някакво диско с двама-трима мои познати. Преди това обаче правих мераки и салати. Дискотеката е пълно с малки симпатични. Заговорих се с едната, тя го иска да си надъждах, а тя извади 20 тачка. Дай, почнах да я лижа по врата, а тя се побърга. Каза, че е лукобона, иска още. Само, че на мен ми писна дига, ще ти стая пръшка и затова си някакво. Всичко мина както трябва, взех си мога водка даже, само че оказа се. Метари 90. Викам се сега е тони. Моите приятели си бяха тръгнали отдава. Оня вика, ще ни щупат и пътне като те баха. Аз съм паникеца ти, да ме няма път. И в крайна сметка бях на Лондон на Стария Криско. Събота излиза, да се маска в ръката, сгоба ще я чека, защото е минутна. Събота излиза, да се маска в ръката, сгоба ще я чека, защото е минутна. Когато кажа, вие казвате, хо,